Здравейте хора, аз съм Шахмат и днес сме в PewDiePie Tuber Simulator в трети епизод и много се развих в PewDiePie извън кадър и открих страшно много бъгове. Аз казах. Да, значи Течо ми ги каза. Значи той е с мен, но не и по скайп ми такова си говорим, защото сега играхме. И значи бъговете виж всякакви са. Примерно, влизам, някой са ги оправи, нали, тук за компютър. Примерно, натискам тука, махам се от играта, изтриваме това, влизаме в играта и гледайте сега. Значи сега вижте, ще бъда с онзи компютър. Аз съм компютър. Та, видяхте ли хора, ето го нови компютър. И това става само на компютъра, защото Течо преди малко се изтегли и той се опита, нали, да си смени бюрото, но аз не съм читвал той бюро, просто бях с него, нали, го закупих. И хора, значи той се опита и да си смени бюрото и, нали, не успя, защото тъмън бяха премахнали бъга. И да. И за това и днес мисля да ви показвам бъгове и да откриваме, но то може да не е това. Не, базика се. Значи днес ще правим развитие на самата къща с бъгове. Момент, само да си взема орела. Ало, Течо? Да. Ето го, чувате го? Той обича да ми участва в клиповете. Качил съм си 2 клипа, ама не знам дали са в YouTube, не знам как ще направя канал. Пускам сълза. Да, и той иска да пуска клипчета, но му е трудно да си направи канал. Но аз му казах как и той каза, добре, ще видя. И дано му стане. Разкажи на хората какво ти казах. Той ми каза още от началната страница в YouTube да натисна вечето. Да. Аз натиснах. И на мен пише, че имам канал. Пише ми се казва Стоян Стоянов. Стане истинското име. И съм качил 2 клипа. И ми пише, че имам харесани видеоклипа, имам 100 харесани видеоклипа. Има 100 харесвания! Не бе, просто това са клипове, дето аз съм ги харесвал, не дето на мен са ми ги харесвали. Аха. Сега с твоите станаха 100. Добре, разказвай и продължавай. Такова. И ми казва, и аз не те разбирам, бро, не те разбирам, викам, че не те разбирам той. Абе, имаш канал, бе. И продължава да вика, че имам канал. Да, това беше историята. И да, хора вече мисля да качвам клипове на такива пичове, дето снимат клипове за деца за подигравка като мен. Аз съм за подигравка. Лъжат. Не, шегувам се, хора, не съм, но мисля да снимам такива клипчета. Тук сме апгрейднали с това почти доста, това доста и ето това, където е червено.
И така, сега тук си отваряме кутийки. И вижте, че тук има Jelly Global Cop, които мисля, че са истински ютубъри. Да, те са английски ютубъри, англичани са. Да, Global Cop и PewDiePie е самият наш създател на играта. Ранга, майка ми звъни. Добре, затваря и ми се обади пак. Да. И хора, я мисля да приключвам с този клип, защото нямам батерия. И това беше самото развитие. И в момент само да вземем тази кутия. Тафаре, чупи се. И да я щупим. И ето хора, даже ми падна и чао.